Здравейте, уважаеми зрители! Август е чудесен месец и нямаме основание да се оплакваме. Е, малко по-горещо е, разбира се, но какво пък от това? Нека да е лято, както се пее в една обичана песен. Аз бих допълнила «Нека да е песен». Песен, светлина и топлина. И днес ще съпътстват 30-те минути на предаването. Нейно величество, песента, без която не можем. Затова настанете се удобно пред малкият екран и се насладете на предстоящото. Сега в краткият видеоанонс имате възможност да видите кои са предложенията ни за днес. Днес Песни за душата ще започне с песента «Китарата пее». Изпълнението е на състав за стари градски песни на бяло-сладко село Карайсен, община Павликени. След това очаквайте участието на групата за балкански фолклор Сълзица към Дневен център за стари хора град Хисаря. Двете песни в изпълнение на певиците са със заглавия «Сънувах сън» и «Шармантна жена». Горбечия пее Русинка Илчева, град Раднево. Същата певица ще чуем днес и в дует с Славка Русева. Двете дами ще изпълнят «Жажда». След песента «Жажда» заповядайте за кратък отдих и в прохладата на утринна зора. Песента ще чуем в изпълнение на дует на Слада към Народно читалище Доростол, 1870, град Силистра. Силистра ще бъде представена и от групата за стари градски песни «Златна есен». Съставът очаквайте с песента «Нежна вечер, теменужена». Уважаеми приятели, тук е и моментът да чуем първата песен за днес. Ето я и нея. Yeah.
Както винаги, така и днес ще има много песни за душата. А какво по-хубаво от това? Всеки един ценител на песните от градския жанр би бил доволен да чуе дозина от любимите си песни и то събрани на едно място. Сега продължаваме с още една хубава песен в изпълнение на група Сълзица от град Хисаря. Доволен съм, че все още имаме сили да правим хубави песни от балканския градски фолклор. Ще ви помоля точно за тези песни да разкажете, защото репертуара ви е различен, много ценен от останалите състави. Как го подбирате? Опитахме се и намерихме песни, стари градски песни от Балканите. Тъй като нашите също са много хубави, но другите песни от Балканите, Словакия, Македония, Сърбия, Далмация, Словения имат доста мелодични песни от тях. Вземаме песента, правим я за три гласа, тъй като е тригласен нашия хор. Текста е почти едно към едно, защото той е разбираем и правим текст, същия текст. И се получава стара градска песен, неслушана, тъй като разполагаме с възможност направим на три гласа песните и звучението е добро и всичко се получава. Защо Сълзица? Сълзица
Защото имаме извор Сълзица в град Хисаря и звучно, приятно име. После ние сме на възраст, от време на време проронваме някоя сълза. Радвате ли се на това отличие, този златен медал, този Орфей? Благодарни сме на журито, на организаторите, че ни оценяват така и съответно, че сме получили тази голяма награда. Да се надяваме, че до година ще се видим. Продължим напред, ще уточня, че песента, която току-що чухме, е по текст и музика на ръководителя на група Сълзица, господин Аспарух Янков. Поздравления за маестрото! Сега, дами и господа, продължаваме напред към следващите изпълнения, които избрахме от музикалната програма на 11-то издание на Черноморският събор Еврофолк Черноморе, град Китен. Там се представиха и участници, изпълняващи фолклор, и изпълнители на стари градски песни. Така че сега ще имаме възможност да чуем представители, които се занимават в свободното си време с песни от жанра на старите градски. И така представям ви солистките на група Серенада от Раднево. С нощите видяли нашенци край село, казват весел бил си, карал си казхала, кривнал си кълпака над белото чело. И от твоята песен гората е хтяла. Червена, като китка цвете, румена засмяна, на гордето ти те по печал би тръгна и да се завърне.
скрет. Чуй ме, заверни се, че години тежки идват по-усилни, идват по-неверни. Чуй ме, заверни се, жив и здрав на есен, идано на тебе лек да ти е пътя. Хорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор, World Folk, ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! Thank you.
изправени сме пред финала на днешната ни телевизионна среща. Но ще се разделим, дами и господа, с финес. Ще го направим с две прекрасни песни. А аз ви обещавам, че отново ще се видим само след седмица време. Сега ви оставям да се насладите на двете песни и да ги преживеете с цялата емоция, на която сте способни. Довиждане, приятели! Заставам пред прозореца отворен. И славят от близката гора, защо ли се за тебе ми говорим? За тебе ми не скажа като те, в умаята на първите лъче. И отговор макар да не получа, аз винаги в този един час, живота ми каквото да се случи, местото ти до мене пазя аз. Нима не чуваш ти, как жадно те зове, отропо ще е звънна нежна струна, понесла в косите топли ветрове. Ела при мене, дай да те целуна. Жадувам те и чакам весле ден, и все по-силно става обичта ми. А знае скоро ти ще си до мен, сърцето ми не може да ми мами. Горещият си зов ти пращам аз, дано да чуеш този ранен час. Не дей на друг надежди ти да даваш, не подарявай друг му мечти. Знай, че в живота ми оставаш единствена любов за мене ти. Нима не чуваш ти, как жадно те зове, потропо ще е звънна нежна струна, понесла в косите топли ветрове, ела при мене, дай да те целуна. Нима не чуваш ти, как жадно те зове, потропо ще е звънна нежна струна, понесла в косите топли ветрове, ела при мене, дай да те целуна, ела при мене, дай да те целуна. Как се връща, ти разбирам.
Do-do-do-do.